Добре, тук ще е последния кадър. И те ще застанем. Тук ще е сушито. И аз ще го снимам от тук. Как те се чукват с две сушита. Такова сладко ще бъде. Съм за някаква атракция. При тебе е по-зле. Може ли да загладиш дивана отзад? Само този стол не ми харесваше ума. Трябва да намерим някакъв хубав кадър за следващото. Хубавото е, че имаме цяло заведение, с което да експериментираме. Тук със сигурност на шарените масички ще изглежда топ, обаче искам да пробвам някакви други работи. Общо взето, като си правя кадрите, търся да има и някаква дълбочина, не само да снимам на работите и да си продължа живота. Всеки си го прави както иска, но аз обичам като снимам да си правя малко или много да си размествам всички бекграунди, да опипам кой е най-правилния и как ще изглежда най-хубаво, защото ако няма много контраст, поне в бекграунда ми изглежда много гадно и ефтино. Тук сега, например, искам да има малко червено от стола и малко зелено от бекграунда и отзад самите хайлайти ще бъдат много светли, така ще смятам, че ще се получи добре. Добре, настроих си кадъра, ама ми изчезна трипода. Чак не знам какво се случва вече. А сигурен съм, че се качих с него. Почти сигурен съм. Е време да си сетнем камерата и да я оставим. Нещо, което правя много често е да си монитървам сцената. Реално го правя така. Sony си имат някакво приложение, през него изглежда всичко брутално. Не се изглежда брутално, чай да запиша. Много често използвам приложението на Sony да си контролирам сцената. Именно за да мога да снимам отдалече, без да докосвам камерата до сцени, на които трябва да не я докосваш, защото после трябва да правиш маскиране. И просто да мога да следиш визията си на по-голям екран, защото на екрана на Sony е твърде малко. Пък не смятам да давам скоро 1600 лева за екранче. От тези 5-инчовите на Atomos Shinobi. Но за момента телефона върши работа. Понякога мога да си го вържеш с Monitor Control апа. Излиза на full screen, имаш full color, имаш абсолютно всякакви работи. Тъй, че смятам, че е доста удобно.